И така, здравейте. И това е втора версия на 1.9, втори епизод, защото не ми стигна времето да го обясня и да. Това, което видяхте, да, нося 2 меча. Но за съжаление, като натисна с дясно копче, ето, натискам. И това левия нищо не прави. А пък това удра. Да. То се слага с Ф. Ето. Примерно взимам едно Ф. Взимам това Ф. И то ми е тук. Само, че най-големия... Най-големият ми проблем е, че не разбирам как да летя с ето тези. Или пък те са някакво на метал, не знам. Или литре се казва. Аз ще проверя в интернет някой път. В YouTube. Така, мислех, аз съм виждал, че са летяли, ма с когато имат главата, ма пробвах, нищо не става. Разгледах контролите, не е напълно, ама и пак не го намерих. Да. Не знам що. И да продължаваме. Следващото нещо, което ще ви покажа е размножител шулка. Ето го. Те са някакви си неща, които се отварят време на време. И може да се телепортват, да. Тесно. Ето, аз го убих. И енчанта, както видяхте. Ете като махвате, удря повече живот. Видяхте черени. И за малко. Ами аз сега може да ви го покажа така. И да, ето, като го хвърлите и отдалеч са такива. Нормалните обаче, като дойдат към вас, стават някакви черни. Ще пробвам. Забележете звука. Забележете звука. И да. Добро. Стават черни такива. Меджико с мен, брат. Окей, да. Оправи се. Следващото, което може да ви покажа, то аз ви показах това, да. Да, единственото, което стана са това, драконов дъх. Това е когато вземете нормална бутилка, празна, която сега не... ето е стъкленица, това е тази пък бутилка. И учите дракона, Ендър дракона и те направите на дясно копче и ви го дават това сигурно. Не съм пробвал, не съм видял. Така, тези са много хубави, защото вижте сега. Хвърляте го и там, вдръпвате се и някой минали и ето горе вдясно, както видяхте, стана. Може да ги хвърляте навсякъде, даже да правите някакви магични работи. Някакво място, само че е много се че, само малко да се дръпна, че на мен много ме залаги. Защо? Да, сега е по-добре. Ето крата ще стане супер магична. Да, и гледайте крата. И сега като бяга. Вижте, между другото, да. Ето като направим. Не. Виждате ли, ако я ударя над мен, и то така прави като таванче. Сена. Не го направи. Сега някакви комари идват. Сега видим какво стана. Ето ли направо яко. Същност е яко също и заради това. Вижте, пускате си го там и направо става екшен. Или е така отстрани някакви магична кола. Не ми знам. Лаги много. От време на време на тези бутилки. Те са... Не знам как се правят. Не съм прочел или видял. И да, дано ви е харесало. Абонирайте се за мен. Харесайте клипа. И да, това беше от ревюто за Minecraft 1.9 и от Викто БГ. Чао!